Здравейте отново, малки сладки гнусни отвратителни индивидчета, а.к.а. мотички мои. Днес ще ви науча как да сте успешни в играта на любовта, или по-точно как да си фанете путка за ибани. Стъпка 1: звъните на майка си и я викате. Това беше в кръга на шегата, разбира се. Все пак кой би викнал майка ти, този грозен смачкан, сдъвкан, недохранен, въшлясал, отрепан миндил травестит. Нека не се отплесваме с глупости и други курви и се върнем към задачата: да топнеш чушката, да спреш с ръчните, да погалиш катеричката, да загнездиш питона, да намажеш фъстъченото масло, да ти върже кобилата, да почаластриш, да опънеш сърмата, да й дадеш да ти опърди кочана или по-точно да ти намери маверка. Като за начало си харесайте някое не толкова хубаво момиче, някое по-здържано, по-срамежливо, по-нормално, скучно, баталясало, изхвърлено, утрепано, избушено момиченце, не някоя феймас разпала стрена шаврантия параспутница мръсна долна. Първо се опитайте да я отделите от приятелките й, ако въобще има такива. Бонус ще е, ако смърди на смарен гяс или полуразложени малки трупове на таралещчета, така че да няма от кой да я отделяте. Но ако все пак някакви индивиди са решили да пазят орбите около нея, опитайте по всякакви възможни начини да ги разделите. Можете да я извикате на страна, като и кажете, че я търсят по телефона, или кучето и го е блъснало боклучийски камион и баща и го събира с лопата от асфалта или нещо от този род. Ако пък горната маневра не подейства, пробвайте да я хванете за левия глезен и да я издърпате на страна, докато издавате звуци подобни на двойка съвкупляващи се шимпанзета. Това със сигурност ще обърка приятелите й. Следващата стъпка е да й направите не толкова директен комплимент, като хубав маникюр, сладко пуловерче, готино якенце, напръщели цицки, ягъс, рунтав мостак, дълъг чеп или нещо също толкова мило. След като тя се усмихне и евентуално зачерви, я ритнете в топките с всичка сила и започнете да тичате в обратната посока, без да се обръщате назад. Следващият път не сваляйте мъже. Вече като сте се уверили, че новото момиче всъщност е момиче, можем да продължим нататък. Прескочете следващата стъпка, ако не сте рахитясал бълхоборец и сте вдигали по-тежки неща от закуската на майка ви, която е 5 кг ярма 50/50 с фураж и доза инсулин. Ако пък сте се запишете на фитнес, лостове и боксинки, започнете да четете опътването от начало. Ако сте стигнали до тук, значи имате бицепс 35 плюс и гръб тип 60 кг кобра изверг биач машинка и имате поне 20 лайка на профилната ви във Фейсбук, на която си показвате наболната стероидна преса. Тогава, след като й кажете комплимент и тя се усмихне, си стегнете бицепса в знак на съгласие, кимайки страпци. Бонус точки, ако го направите с една вдигната вежда. Според езика на тялото й, изучаван години наред от наши специалисти, и резултатите от дългите години аналитична психология на женските индивиди, на нея и себе. Честито, имате си подка и можете да си смените прякора във Фейсбук на играч ОС 4 и да започнете да пишете коментари под снимките на рандом кифли, от рода на Якаси, Щачукъм, Страхотна, Секс на Екс, звезда, Уникална и други. Време е да гасите компа вече. От мен довиждане, я и майна.